Здравейте, приятели! Вие сте с Universal Top 5 с мен, Добрил Христов. В този епизод ще ви представим една от нашите актриси, Дамяна Танева. Малко по-късно в предаването ще може да видите и резултатите от анкетата, за която имахте възможност да гласувате през седмицата. Но да не се отклоняваме. Дамяна Танева е част от екипа на Universal от септември 2013 година. Тя има зад гърба си участие в 5 филма, като е играла жена на президента, порядъчно момиче и хитър кралец. Но каква всъщност е в реалният живот? Здравей, Дамяна. Здравей. Каква всъщност си в реалният живот и какво обичаш да правиш извън киното? Къде учиш? Какво обичаш да правиш? В реалния живот съм съвсем обикновено момиче. Уча в село Иван Вазов, 11 клас съм. През свободното си време, освен да снимаме филми, ходя на народни танци, обичам да играя в волейбол и да чета книги. Първата ти роля е в филма "Стадо сред вълци". Какво те провокира да участваш? Всъщност, никога не съм си мислила, че ще участвам в филми. Кирил Русев ми писа и просто реших да пробвам, да видя как се държа пред камера и дали ще мога да се справя. Какво е чувството да играеш първа дама в държавата? Има прекалено много известност в самата роля. Друго си е да играеш крадец. И Павел Киров да те спъва, нали? Разбира се. Тази седмица попитахме зрителите за това, коя им е любимата твоя роля. А на теб коя ти е любима? Любимата ми роля е от предпоследния ни филм "Стадо сред вълци 2. Конспирация". Докато в първата част на "Стадо сред вълци" Елена Константинова е лигла, изневерява на президента с вице-президента. Във втората част тя вече е олегнала жена и като че ли това повече ми харесва. Добре, благодаря ти. Както казахме, тази седмица имахте шанса да гласувате за това, коя ви е любимата роля на Дамяна Танева. Сега вече може да видим резултатите от анкетата. Тони, не разбираш ли? Обичам те! Не се излагай! Какво ли ще каже баща ти, ако ти види какви ги вършиш? Луда ли си? Ще убия, ако разбере! Направих си селфи с момиченцето. Бе, идиот, ти нормален ли си? Сега ще има доказателство, че сме били тук. Въй, не се бях сетил. Сега трябва да откраднем телефона с снимката. Ама че тапанар. Как си представяш да поканя Дани на вечеря в нас? Ало, Муцинко. Да. И аз нямам търпение да се видим. Трябва да ти разкажа най-новите клюки, разбира се. Да, Муцинко. Чао. До скоро. За какво са ви толкова много пари? Заминавам за Бора Бора. Как ще коментираш мнението на зрителите? Съгласна ли с резултатите от анкетата? Абсолютно съм съгласна с тях. Явно с зрителите сме на едно мнение. Кой от 7 ни филма мислиш за най-сполучлив? "Стадо сред вълци 2. Конспирация". Просто сюжетът е много заплетен. Самият сценарий беше сериозен и всички, които участвахме. Какви роли предпочиташ да играеш? Комични или сериозни? Сериозни? Защо сериозни? Защото, може би, докато съм в роля, се чувствам най-добре, когато е сериозна. А каква роля би искала да изпълняваш? Да е в някой страшен филм. Страшен филм? Да. Убийца? Да. Какво за теб означава Universal Cinema? За мен Universal Cinema е една извънкласна дейност, така да го нарека. Страшно много се забавлявам, запознах се с страшно много хора и просто ми харесва това, което правим. За финал, какво ще си пожелаеш за новата година? Можеш да поздравиш фенове, приятели? На себе си искам да пожелая успешно завършване на учебната година, а на всички други фенове и приятели на Universal Cinema много здраве, щастие и любов. Другото го има в моя. Скъпи приятели, това беше Дамяна Танева. Гост следващата седмица ще бъде друга звезда на Universal Cinema, Йордан Щерев. Йордан е взел участие в 6 филма. А ето ги моментите, за които може да гласувате.
Много си хитър, Мая, но никога няма да успееш да ме накиснеш. Искам да говоря с президента на републиката. Не разбра ли, че си просто една овца в стадото? Става сред вълци. Не можеш да заминеш за Англия. Имаш нужда от помощ. Трябва да кажа на баща ти. Да не си посмява, ще провалиш бъдещето ми. Още сега ще му се обадя. Ние бе, тапак. Това беше всичко от нас за тази седмица. Благодарим ви, че бяхте с нас. Очаквайте ни пак следващата неделя по същото време.